Добър ден, ние сме Никомо и АТФ. Ще ви направим PvP сервер и демонстрация на къщата ни в Broadcraft. Ако искате да се абонирате, ще ви сложим скайпове. Почваме. Първо е PvP, ама нямаме го тапле. Аз вече тапнах един, запалих го, ще видим дали ще умре, не успя. Да, една ябълка, брат. Сложи в честа за дарение. Ела, Аз ще я взема веднага. Сложи в честа за дарение. ето честила. Дай слави, аз ще я взема. Точно си. Да. Само едичка ли? Трати на мен. Аре, аз ти имам. Тръгна ли? В атака! Аре. Не, аз съм с брадвата. Ужас. Аз съм взел брадвата. Here, please. Виждам. Сори. Опа, че ме тупват 15 човека. Бати кетчуп пада тук. Как виждате, този Пада. сервер е мега по-як от миналия, който Цецо, бързо хелпни ми, бързо на едно сърце съм, бързо. Бързо, на едно сърце съм. Почти на едно сърце. О май гада. Тия някакви сърскочни. Глейца. Аре, килнем килер, пушкаш. Аз съм сетнал холм на... горе къде е Ворски, съм сетнал холм. Даш още една ябълка да килна килер. Ела в честа за дарение. Ще убия с брадвата ми. Чакай, давай. Така, тенкс. Има често за дарение, има всичко. Има Warp Enchant. От мен е много стиснат. Май виждам килера. Човек има АФК, реа. Да, сега я виждаш. Да. Човек. Сори, брат. Бързо хепни! Няма успея. Така, ще имам ти беше холма, снайпер. Никому телепорт. Деца. Тъпа, как скаш? Дай телепорт. Телепортни ме, плиз. Това акцепт. Но той бяга, както виждате. Къде бе? Ти къде си, бе? Не искаш да скочиш долу. Типа се фърли. И хора, за сега това ще е за нас от бързото интро за PvP сервера Broadcraft. За сега няма, слагаме IP-то в описанието. Първо ще изчакаме в коментарите, да видим дали ще ви хареса. Да. И да, това беше, чао. И може малко да продължи, да продължа да разгледате холмовете ни, ама той е много стиснат. Мисля, че ще крадя, ама няма. Снимаш ли, бе? Да. Що? Ало? Нали казахме да спрем? Още мъничко. Ето го моя хом. Това е целият мой хом. Така изглежда. Ето го неговия, ако ме телепортне, ако ми даде. Да го разгледам само без да пипам нищо вътре. Не, няма да стане просто. Що? Не може просто. Няма арес, не искам да има арес. Честовете могат да се отварят, зато и няма.
Защо не даеш, като нямате параметър, не ми вярваш, аз те направих. Чакай, админ. Трудно те направих, ама ти па не щеш да ме телепортнеш, като няма нищо да ти взимам. Искам само да го покажа хома ти. Ще ме телепортнеш ли? Айде хубаво. Това е единия, който беше огрейфан. Кой? Като не си ме... Малко. Ето го. Това е единия ли ти? Нали, Често няма за какво да го гледам. Няма за какво да го гледам. Това е втория му етаж бил. Така, това не знам какво. Това е enchantment table, нали? Да. Тук ограда, ей, тук имаше ферми. И това е, на мен ми пишат отново, постоянно, неспирно. Никому, къде си? Ето ме. Това е як също хом. Няма видим Личнах другите. се. Ако даде и другите да видиме. Не могат да се телепортат до теб. Дай. Това му е първа як хом, който няма пипам айтемите вътре. Прими. Дай. То И нищо... това е, чао. Не може да ти видим другия. Не, няма. Що? Утре. Утре може би. Окей, това е enchant table, няма нищо да трошите, ако не видите хома. Иначе ще ви сърдим. Ето му ги чествате. Като не трябва да ги пипаме. Добре, айде, стига, спирай. Спираме до тук, чао.